Здравейте на всички, в това клипче ще правя музика в buttonbeats.com. Да започваме! Тук се прави музика. Yeah. Получава се добре. Усещате ли го? Усещате ли го дропа сега? Усещате ли дропа? Его е! Его е! Също се ебавам. Също се ебавам. В момента не свира в Button Beats. В момента това, което се чува в Button Beats, ето това. Да, но в другия епизод ще направим Button Beats, тук беше само за тъшак. Да, пусна го от Winamp-а, това да видя дали ще се хванете. Ако сте се хванали, напишете отдолу, аз съм жалък бакук. Да, не че сайте Button Beats, но в този епизод ще играем на Akinator, дами и господа. Отново време исках да цъкам в този сайт. Не знам, не си спомням дали съм имал клип, било отдавна. Спомням си преди доста време, когато... Опа, чакай да затворя тук това. Когато беше модерен този сайт, сега не знам дали го ще го използват хората, но може да е готино. Ще се опитам да се позная себе си, надявам се да ме има или други хора. Сега няма да казвам, няма спомням, вече се издадох, че се похол, ще го направя това. Но преди това искам да ви покажа съобщенията ми с Machinima и ако мога да едитна сцената. Да, ето. Общо взето Machinima ми написаха: здрасти Божидар, общо взето не можем да ти махнем шибания договор, защото сме шибани цигани и ще направим нов договор за още една година, това искаха ми кажат. И аз им отговорих кратко, точно и ясно на Machinima. Благодаря ви много, Machinima, живи здраве сте, да го духте, гелове. Добре. Така. Чайте го с... така, добре. Добре. Цъкаме Akinator. Аре ще им първо се позная аз. Се опитам да се позная себе си. Is your character a YouTuber? Ами... май да, май е ютубър, някакъв тапак, глупак такъв. Окей, okay. Ще пуснем тази музичка малко така за тонус, че от заря на фонда се чува. Така. Добре, чува се лекичко. Точно това искам, добре. Малко по-тихичко. Добре, така, добре. Така. Does your character have long hair? Не мисля. Дали прави Minecraft видеота? Ами в момента не прави... Добре, аре, прави видеота по принцип, но в момента не. Дали живее с жена? Дали живее с жена? Ами... майка ми брои ли се? Да, окей. Okay. Дали има... брейд? What? Какво подява ли ще рече брейд? What? Ето, винаги... винаги е полезно да... това е било брейд. Това е било брейд, ето тази чекийка. Плитки явно, плитки. Нямам плитки, врато. Окей, не знам перфектен английски, но всеки ден се учи на някоя нова думичка. Ще знам какво е брейд, плитка. Окей, нямам плитка в косата. Сервер пират. Не, не съм нито пират, нито плавател. Дали се е появявал... порното с мен, дали се бори за филм? Да. Окей, не съм се появявал гол. Was your character ever in love? Окей, да. О, дали е българин? Не знам, брато. Is your character involved with the pact? Pact? No. What the fuck? No. Does your character live in the Czech Republic? Нали, питах, чакай са, българин ли е живее ли в Чехия? Може да има българин, който да живее в Чехия, сигурно. Може би има такъв български геймер, да я знам. Дали е известен за FIFA видеота? Не мисля. Дали играе Minecraft Hunger Games? Не, вау. Дали е оженен? Още не. Не е известен от GTA 5 видеота. Is your character playing video games on YouTube? Мисля, че да. Is your character wear a cage over their head? What? Cage? Как така cage? Как така клетка да имам над главата ми? What? Клетка? Не, не мисля. Дали има син? Nope, няма син. Is your character linked with the Star Stable Online? Не знам какво означава това.
Дали обича да рапира? Да, обича да рапира. Но... Member of the pack? Какво е the pack, подявайте? Окей. Okay. Не. Does your character carry an umbrella? Мисля, че не. Точно в момента не. Does your character have something to do with ice? Нямам нищо общо с лед. А може би, може би тук е въпросът, в който става въпрос за Фростмен и от кого говориш, да, познава, че е Фростмен. Сигурно. А, дали е известен с гадния си глас? Не, вярно, но всъщност почти всички ми казват, че гласа ми е най-яката черта от мен. В смисъл, гласа ми е доста як. В смисъл, доста хора се казват, че моят глас е най-якия. Така че, бих казал, не, гласа ми е доста як. Не, че се хвана, но наистина доста хора са ми го казвали. Does your character have over 1 million subscribers? No! Не, Будилчо! Не, PewDiePie! Brofest, bro! Не, нито един от двамата. Уау! Уау, позна! Познаш съм аз, макар че новия никнейм вече не е 9 часа. Но позна стария никнейм. Даже имам снимка на стария ми аватар от V-Box, ако не се лъжа. Уау! Да, то е. Айде, разцъкаме пак. Се опитаме да си намисля някой друг. Няма да ви казвам кой. Вие се опитате да познаете с този. Окей, okay. Айде, намисли си го. Да. Не, не е свързан с GTA сериите. Не е пират или плавател. Дали има известен прякор? Да, има известен прякор. Дали има дълго коса? Ноп, няма дълго коса. Не прави Minecraft видеота. Дали е контролиран от отбор от хора? Probably not. Does your character want to kidnap someone? Не знам. Не, предполагам. Was your character already famous in the 70s? Nope. Is your character a singer? Да, бих казал. Дали е оплашен от дракони? Не, не е Джейк американският дракон, предполагам. Дали е свързан с Таня Бър? Коя е Таня Бър? Или кой е Таня Бър? Аре, гугъл веднага бе. Вау, Таня е фаготина. Откъде е? От... UK. Найс. Ми не е свързан с нея, за съжаление. Също ми е сено. Окей. Дали носи шапка? Сетих се следващото, кое ще бъде. Не, не носи шапка. Дали е в Big Brother? Мисля, че не е бил. Мисля, че технически не е бил, но има общо с Big Brother. О, има общо, но не е бил. Май. Дали е рап певец? Да, рап певец. Is your character's name a number? Не, не е 42. Nice try, обаче. Знам, дали е дебел? Ноп, не е... не е сахата. Бавам се, сахата е доста готин. Това беше шигичка, но сахата наистина е как пече. Не, не е дебел. Дали е... Не, не е бил на... това е струден... Дали е бил на X-Factor? Ами ще цъкна не всъщност, защото реално... Абе, бил е в X-Factor, бил... Не, сложно е сега, не мога да ви кажа. Не. Дали... Не, не носи шапка. Дали е антигерой? Да, антигерой е. Is your character famous for their pink headgear? Nope. Does your character often wear a hat? Не бе, стига с тия шапки бе, много ме питате. Дали героя ми е Хънтър? Не, не е Хънтър, хостера на Hardcraft. Не е той. Did your character perform duet with a rap singer? Yes. Is your character linked with the sea? Не мисля, че е свързан с морето. Керанов? Керанов, защо го има тук всъщност? Окей, не е Керанов. Не е Керанов. Всъщност... Беше Криско. Беше Криско. Не беше Керанов. Добре. Аз ще пробваме с още някой българин пак. Този път ще бъде с шапка. Точно за това. Ми е смешно да ви дали ще го познаят, защото той... То винаги е с шапка. Значи никога не е без шапка. И после ще ви го гугълна да видите дали има... То човек е една снимка без шапка и един... Потърсете един рап клип на него. Айде ще се издадах горе дома. Една негова песен. Дали има... Песен, в която не носи шапка и ми го пратете. Дали има деца? Няма. Дали пуши? Сигурно. Дали е от Загубената Одисея? Не, каквото и да е това. Да, от Балканите... Не, вау, кой от Балканите има зелена кожа? Странно, не мисля, че някой има. Is your character singing on stage? Singing... пее, силно казано, но да.
А, не знам, не знам, не знам, тук не знам също дали е повече от 30. Знам, че е педофил и гаджето му е малко. Does your character have their own Wikipedia page? Мисля, че не. Is your character associated... What? Дали е свързан с мляко? Nope, не мисля. Що цъкнах ясно, не, корект. Не, не, а така, добре. Дали живее в Америка? Не, глупак. Не е хоствал нищо. Живее в България. Дали как се правим Secret Society? Не, не е в Илюминатите, ако това се чуете. Дали живее в Варна? Почти съм сигурен, че не. Is your character famous for his muscles? Probably not. Дали обича да рапира? Да. Не, не е в банда. Дали е голям? Probably. Nope. Is your character famous for their guitar solos? Не. Is your character linked to the color purple? Nope. Is your character linked with sexual jokes? Nope. Не е iDubbbz. Is your character married? Не. Дали е голям? Не. Дали е нисък? Не, май, не знам кой. Криско! А, не беше Криско, е, не беше Криско, е. Не беше Криско. Беше Кристо! Беше Кристо и вижте гай са. Вижте Кристо, всичките му снимки в Google. Еве. Омага има! What? Има снимки без шапка! Holy fuck! Две снимки без шапка! Иначе на всяка снимка е шапка, чу. Тук е шапка. В студиото е шапка. Тук е шапка. Абсолютно винаги е с една черна шапка. Абсолютно винаги. Еве, сега ще ви го докажа. Еве, инстаграма му влизам. Погледнете в инстаграма, Кристо. Шапка, шапка, тук с кво е? Нека видим. Шапка, окей. Тук дали е шапка, интересно. Шапка, шапка е, окей. Тук, шапка, тази черната, кожената. Тук също е с шапка, тук също е с шапка. На тази снимка е с шапка. На клипчето, това клипче ли е? Шапка, шапка. Тук видим дали е с шапка. Винаги с такава шапка, дори зимата, брат. Брат, зима е. Служи си поне зимна шапка, майка му дева. Пак си шапка. Тука си шапка. Тука си шапка. Тука си шапка. И тука си шапка. Тука си шапка. Тука е шапка. Тука е шапка. Вижте една и съща шапка. И тука е с нея. Христос, меня ги поне. Червената и черната, моля те. И тук си с тази шапка. И тук си с тази шапка. Пак, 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 пак. Пак е с шапка, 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 пак е с абсолютно същата шапка, абсолютно същата шапка. Шапката! Шапката, брат, шапката, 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 шапката. Ето, отново. Отново. Няма къде. Няма просто нито една снимка. Без да е с тази черна или червената шапка, винаги е с нея. Черната или червената, черната кожена или червената. Да. Винаги. Абсолютно винаги. Кристо, защо не качиш снимка без да носиш шапка, врато? Защо? Защо го правиш? Погледнете, няма. Няма такава снимка и винаги я носиш много на високо тъпата шапка. Погледни как носиш шапката, човече. Виж, виж бе, лети във въздуха. Виж къде ти е главата, виж къде е шапката. Преди 29 седмици е било. Още си бил с една и съща шапка. Сменя ги, Кристо, моля те. Добре, продължаваме напред. Достатъчно се побазикахме с Кристо, който наистина мисля, че трябва да започне да... Да си даде така малко свобода на главата, малко да му отдихне. Не, не беше Кристо. И беше... Кристо, има ли Кристо? Та сигурно го няма въобще тук, предполагам. Въпросите за шапка мисля, че бяха точно за него. Мисля, той винаги носи шапка. 24 сене. Сигурно спи с шапка, брат. Сигурно се къпе с шапка. Добре. Почваме плей, да видим дали ще познаем някой. Разбира на колко съм аз, окей. Добре. Чакай да си намисля някой. О, да, сетих се кой ще бъде. Не. Не. Не прави Minecraft видеота. Не е ютубър. Да, истински човек е. Известен е. Свързан е със спорт. Не е футболист. Не е свързан с игра с топки. Не е геймър. Не носи хелмет. О, да, бие се. Да, бил в WWE. Дали има дълго пса? Не. Свързан ли е с Волвота? Не е Гейб Нюл. Не е влюбен в принцеса, май. Май, не се бори за принцеса, окей. Има ли татус? Мисля, че няма.
Не знам какви са му оригинсите. Не е Stalker, character often play bad people in movies. Но... Да, бил е шампион. Неговото име е... Джон Сина! Познаха го, това беше изи всъщност. А, не, някой... Бре, дали Джини може да познае това в момента? Мисъл, съмнявам се да успея да го познае. Окей. Okay. Ара да видим. Не. Не е виетнамец. Ребел? Да, сигурно. Да има коса. What's your character working in the 80s? Мисля, че та. Дали е удрял... Какъв? Не. Everest Court Ascension. Дали е било повече 100 години, може би има преди. Мисля, че не. Не е мъртъв. Да, на повече от 50. Има ли мустак? Няма мустак. Не мисля, че е босна. Така. Има ли тъмна коса? Да. Не носи... мислеха, тук задават въпроси да не е Стинг явно. Не е Стинг, сигурно. Не се появява в Терминатор. Не от Шугучара. Easier character and actor, nope. Не, стига с Майнкрафт въпросите. Suffer from any psychological issues. Не, мисля, че не. Does your character wear prescription glasses? Не мисля. Did your character travel with someone called the doctor? Nope. Is your character a boxer? Ако имат предвид породата боксер, кучета, не. Или боксер, не е боксер също. Дали е огромен? Не. Дали е свързан с бат? Не е свързан с... Джим Рост! Не! Ама те не ми зададе никакви съществени... Знаете ли колко далече беше? Вреше пром втори път със същия човек, да им дали ще го познае. Не беше Джим Рос със сигурност. Много далеч беше от Джим Рос. Добре. Не е геймър. Не е спортист. Съществува. Не е момиче. Не живее в Америка. Да, женен е. Не е политик. Не е актьор. Не ме познава. Жив е. Певец е. От България е. Дали носи бумеранг? Не е сладкаристика. Your character sell things. Не знам. Е от Сърбия. Не. Не се появява в това каквото и да е. Няма мустак. Does your character dance while singing? Мисля, че не. Is your character a member of a socialist party? Не знам. Не е хърватски. Не мисля, че има дует с рап певец. Не играй в Хоббит, по дяволите. Не, няма... Да, българин е окей. Okay. Има коса. Не е Веселин Маринов. Още един път ще пробваме. Значи, тоя човек, който се опитвам да го нацеля в джинито, два пъти не го позна. Единия път беше Джим Рос, после беше Веселин Маринов. Да видим дали ще успее да го позна от третия път. Последен шанс му давам. 18 минути вече тоя клип. И приключваме. Добре. Фолк певец. Фолк... Не е фолк певец. Не точно фолк. Има малка разлика. Не е фолк според мен. Да, на повече от 40. Не е свързан с тия гелве. Не е халюцинация. Не е жена. Не е Иво Танев. Не е циганин. Дирки have child. Nope, няма да ще няма такова, няма да. Дирки over. Да, над 50. Няма мустак. Не е Веселин, не е Васил Найденов по цяло. Добре, първо. Джим Рос. После. Веселин Маринов, после Васил Найденов. Последен шанс, вече сериозно. Да видим дали ще го цели. Няма просто как да не го цели. Не може да не го цели, бе, човек. Не се обличал като жена. Не е свързан с Simpsons. Не умира в мисия. Няма брада. Да. Been into music for a long time. Да. Не.
Is it Hazard character стана на Diamond? Не, не мисля. Има памет. Не е певец. Я вчера. Не. Не, не носи женско облекло. Женско облекло. Сега като се замисля. Не, не, не носи женско облекло. Облекло. Уау, сериозно. Does your character work for a TV channel? Не знам, тук не знам. Дали е стар? Да. Да, живее в България. Не от Hollywood Undead, по дяволите, как би да иде много. Дали е... What? Is your character brown? Кака brown? Дали е кафяв? Кака кафяв? Дали е негър? Не, не знам дали... Ако отговоря греш, няма го познат, като искам да отново. Не е дебел. Не е свързан с Dragon Ball. Не е свързан с каквото и да е това. Не е мисюлманин. Свързан е с танцуване. Не, не е по принцип, ще цъкна don't know, за да не... Добре, не, не е свързан. Няма червена коса. Your character from Tiny Chat. Не. Георги Христов. Толкова ли беше трудно? Чакай, че написах Здравко Димитрова. Здравко Желязков. Здравко Димитров. Да, беше Здравко Желязков, Здравко от Vip Brother. Е, този Здравко от Дует Ритон. Не можа да го познае. Беше толкова лесно, според мен. Не задаше правилните въпроси, ако беше питал за Big Brother, ще да го оцели сигурно. Да, окей, това ще бъде клипа, хора. Дано да ви е харесал. Дайте thumbs up и кажете долу в коментарите кой да бъде следващия сайт, в който да цъкам. Акинатора ще бъде оставен в описанието, за да може ви да си цъкате akinator.com. И това е клипчето, дано ви е харесало и до следващия път.